Рамката още не е запакована даже. Тук е нова. Тая особеност си е тук още откакто сме го купили леглото. Ако се борите за бележка. Това е гардероб. От едната страна са рафтове изцяло. Почти до тавана. Доста неща събира. Да ми кажа, че напълних една стая с нещата от него. За да го освободя. А от другата страна са така, се отреча малко, два реда за качалки. Едно по друго. И по средата има нещо като раф. Тук също държахме някои неща. До тавана ме стават едни 40 см. Той мисля, че дава се мерките там колко е висок. Мисля, че 20 беше. Повече. Това представлява новите линии, ползване, но беше стабилен на времето и доста време го изплащах. И леглото. Шкафчето не го предлагам, защото си има доста бележки и не мисля, че това бяха две, едното да го сладя.